При нас в студиото е Дора Дамянов. Тя от години живее и работи в Съединените щати. През 2004 година е работила и в щаба на кандидата за президент на Демократическата партия Джон Кери. Здравейте! Здравейте! Преди да започна да ви разказвам за моя живот в Америка и за работата ми с Демократическата партия, искам да ви кажа честито, нагоре и напред, както казват. И съм ви донесла едно менче да ви върви по вода. И това е подкова за късмет. Много благодаря. Точно празника на София. Много символично. Честит празник на София, на днешния ден, на всички столичани. Честит празник и на кмета на София, госпожа Фандъкова, която като майка Тереза се грижи за всичко и за всеки, като се почне от чистотата, транспорта, образованието и се стигне до обновяването на София. Добре, ще се върнем отново на темата с разкажете наистина София. с какво се занимавахте, докато сте живяли в Америка и специално вашата работа в щаба на Джон Кери? Мога ли още нещо да продължа преди да ви отговоря? При нас ние не се съобразяваме. Тук вие започвате и всеки гледате стриктно за мандатите на кандидатите за кмет, президент. При нас специално за президент е 2 мандата, а за кмет, в зависимост от работата, която върши за самия град и както в случая в многомилионния град Ню Йорк, ние преизбирахме Майкъл Блумберг 3 мандата, 3 пъти. Защото той се беше справил с престъпността, сигурността на града стана невероятно висока и чистотата и всичко, което правеше, всеки ден изненадваше града с нови и нови неща. Навсякъде, на всеки ъгъл имаше много често полиция, която помагаше на хилядите туристи, които посещават Ню Йорк. И така, от една седмица аз искам да ви кажа, че съм пенсионерка. Какво се занимавахте до тогава? Да, макар че имам още сили, за да продължа да работя в Демократическата партия, но предпочетох да остана и да се грижа за моята дъщеря. За моята внучка по-точно, която и днес и тя има имен ден. Да ви е жива и София Изабел. И е на 1 година. Празнува с майка си Надя и дядо си Любчо. Добре, кажете ни, какво работихте при Демократическата партия в Щатите? С какво точно се занимавахте? Нищо. Меко казано. До тогава учех още езика и предпочетох да не работя в самото начало заради липсата на разговорен английски език. 2004 година съвсем случайно се запознах с хора, които работеха в щаба на демократите и когато научиха, че съм журналист и знае няколко езика, веднага още на следващия ден бях в щаба на Джон Кери, който по-настоящем е държавен секретар на щатите. Няма да се връщам към онова време, в което работех за Кери, само ще ви спомена, че когато дойдох в България в една ваканция същата година, в Народния театър ме срещна актьор, депутат. И още веднага ме закова с репликата: "Абе, ти що се изявяваш като комунистка и работиш за Кери, след като той няма да победи? Ще победят републиканците." Аз тогава се учудих как е възможно отрано и как си представя човек битката за президент в САЩ, даже и тук. Много често резултатите в последния момент се променят. И имало е случаи, в които бюлетините се броят ръчно в крайния час. И веднага се сменя позицията, дали са републиканци или демократи. Обикновено в Америка двете партии, слава Богу, че са само 2 партии, се редуват. 2 мандата, както знаете, Бил Клинтън, 2 мандата Джордж Буш, 2 мандата Обама. Сега в момента е
деликатно положението. Какво да очакваме сега? Какви са вашите прогнози? Ние не знаем дали Америка още в момента е готова за президент жена да даде кормилото на тази огромна държава. А какво е вашето лично усещане? Моето усещане е, че ако републиканците не излъчат достоен, силен кандидат, то тя може да успее, защото Бил Клинтън е харизматична личност, любимец на американците. Обичам. И предизборната кампания и резултата може да бъде непредсказуем поради тази причина. Но е още рано, твърде рано да говорим за това. Ние това коментирахме, че тук кампанията в България продължава само един месец. Защо щатите е цяла една година? Повече от година. За повече от година. Повече от година, да, защото всички избиратели трябва подробно да се запознаят, да имат време да се запознаят с кандидата и да решат и да направят своя правилен избор. Много често за Демократическата партия и във всички случаи гласува работническата класа. Но от тази работническа класа има много хора, които работят в частния сектор и там естествено собствениците са хора републиканци. Те обаче не са подготвени да направят своя избор поради липсата и незнанието на английски. Затова ние, както казвам, както аз се включих по-късно да работя в един голям профсъюз, който за сега се води като най-големия в света, под неговата егита са 1 милион и 900 хиляди души, а в щаба на този профсъюз работят 360 хиляди души. И тогава нашата задача е да се срещаме с избиратели, да разговаряме с тях на съответния език. Повечето от нас... Това от къща на къща ли става? Да, сега ще ви разкажа. Повечето от нас говорят няколко езика. Когато наближи в първите години, се започва в първата година и преди края, когато 2 месеца предварително се обявява вече новия кандидат, който ще се бори с кандидата от Републиканската партия. Тогава, пак казах, че това, че говорим на много езици, започваме да организираме митинги, срещи семейни в паркове, ботанически градини, синагоги и агитацията много често е неиндиректна. Отговаряме на въпроси, защото те се интересуват. Сега, в момента, най-важният въпрос е как ще се вдигне и кога ще се вдигне почасовата надница. Когато аз започнах да работя, беше 6,87 долара, вдигна се на 8, 8,15, 8,25 и стигна до 10. Сега в момента работещите в тази сфера, пропуснах да кажа, че този синдикат е в областта на здравеопазването. Там са включени много асистент-лекари, зъболекари, в зависимост къде работят, в кои болници, много старчески домове, много домашни прислужници, които се грижат за болни и стари хора. И това е причината, пак казвам, да можем да се свързваме с тях. Когато наближат вече крайните дни на изборите, профсъюза организира групи. Всяка група а в дена на самия избор, при вас е различно, в дена на самия избор ние тръгваме по градове, села, махали, квартали, с автобуси и започваме от врата на врата да подсещаме, не да насочваме хората да гласуват за за един или друг човек. Не. Да. Просто ги насочваме, подсещаме ги, да, че днеска е ден за избори и че те трябва да отидат. Много отзивите какви са от хората, които получавате? Хората как реагират на
Да. това нещо. Знаете, ще ви дам един пример. Аз бях с мой колега, обикновено ходиме по двама души, за да може да се допълваме единия на един език, другия на други език, защото там се говорят английски, испански, руски. Аз често съм общувала с руснаци и китайски и така нататък. В една къща двуетажна, двуфамилна, от двете страни, с две стълбища и една обща площадка, звъним на вратата и се показва човек. Ние вече сме предварително подготвени с списъци и карти и гласоподавателя има някои крайни въпроси, точно към демократите. Когато свършваме, забравям да кажа, че ние обикновено ходиме с фанелки, които са в цветовете на нашия профсъюз. Вие сте разпознаваеми. Да. И в това време звъниме на вратата на другия, на съседната къща. Когато се показаха хората, казаха: "О, вие сте от Демократическата партия, ние сме републиканци." Пожелахме им на добър час, успех и си тръгнахме. Няма конфронтация, няма... Да, много рядко, единични са случаите, когато някой директно ще каже: "Махнете се, не съм за вас" и така нататък. Обикновено това е навсякъде и в цялата подготовка на партията. Всеки да успее да направи своя избор, защото има право на това за себе си. Когато аз започнах да работя за Обама, беше 2008 в началото, той дойде, запознах с него и слушах го, и като свърши нашата среща с него, аз станах и казах: "Аз ще работя за Обама." Отидах, запознах се и казах: "Аз ще работя за вас. Желая ви успех." Една от моите колежки, която беше много позитивна към мен, ме погледна учудено и се обърна и каза на всички: "Дора ще работи за Обама." И аз разбрах, че е републиканка. Нищо. По-късно тя самата се включи като лидер вече в партията, в подготовката за изборите на Демократическата партия, и накрая как гласува, един Бог знае. Всеки има правото на избор. Всеки има правото да... Това е страхотен завършек за нашия разговор. Наистина, беше ми интересно. Благодарим ви, че ни гостувахте. Много интересни истории разказахте и за това въобще как протича агитирането в щатите. Извода, който може да си направим, е, че може би и в България имаме нужда от по-широка и разяснителна кампания, за да бъдат наясно хората за какво и за кого гласуват.